На мен още ми се спи, на Найро никак не. Той вече е готов за решението, което взех вместо него, да отидем днес на едно краткотрайно еднодневно пътешествие тук в околностите на София. Отиваме в Дивотинския манастир и ще ви взема с нас. Да ви се оплача. Какво става, когато имаш син тинейджър? Бях си приготвила кето пица за тази сутрин. Той през нощта е станал и е хапнал си е кето пицата. И сега аз хапвам сандвич с бял хляб. Кашкава, но трябва да хапна нещо. Мразя сандвичи. Не обичам сандвичи. Така, чакай. Страх го да не го оставя тук в Банкя. Няма начин. Отиваме в Дивотинския манастир, стига се тук до Банкя, до квартал Михайлово. Идвате, има табела Дивотински манастир. Взимате си водичката, кученцето, раничката и потегляте. Хайде! Добре да заключа колата. Отцапах се с крем, защото си слагам слънцезащита при всеки случай, независимо дали отивам на планина или на работа. Но сега сме в Банкя и тръгвам към Дивотинския манастир по един асфалтов път. За първи път отивам натам, нямам никаква идея каква е точно път, обаче хайде заедно да го проучим. Не ми харесва тази пътека, не. Каква е тази яко пътека по асфалт? То човек иска да ходи в гората и плюс това асфалта му пари на краченцата на Найро. И той не е също щастлив. Няма да повторя. Ако има обаче алтернативна пътека и вие знаете, ми я кажете, по нея бих минала. Но по асфалтов път повече не. Чао! Ако да се отбием дясно някъде. Момичета. За Перник. Да се надяваме, че ще стане гора. Чакаме гората. Искаме горичка, пък ни дава GPS-а по асфалт да вървим. И ние не сме много доволни този факт. Тръгнали сме по екопътека към манастир. Ама сега манастира ще е толкова красив и прекрасен, че ще изтрие всички спомени от асфалта, сигурно съм. Манастирите изтриват някои спомени, да, и дават други, които са необясними за хората, живеещи в града. Найро. Найро го парят кръченцата от асфалта. Казва ми, тук трябва да му постеля. Мога да му постеля. Драма. С росички мога да му постелям. Да. Аз го носих до преди малко. Чай сега, че от мен танче нема. Няма го танче стоя. Тя е като брезичка, аз съм като едно дъбче. Вековно. Сладичка. Деси много се шегува. Нирка секвоя. Тя е кралска секвоя. Деси много се шегува със своите килограми и понеже е човек с невероятно чувство за хумор, много се смеем, като обикаляме заедно някъде. Нека покажи ми танчето. Танчето е най-малката, най-красивата. Има най-сладкото чувство за хумора. Факт. Категорично. Побираш ме, това е хубаво. Хайде, вие идвали ли сте в Дивотинския манастир? Хубаво ли? Аз за първи път отивам. За първи и може би няма да е за последен, защото този път така се случи, че правят ремонт на това свято място в момента и не беше, може би, подходящия момент, за да видя манастира в най-голямата му прелест, така че със сигурност ще отида поне още веднъж. На много от светите места, не само в България и по света, отстрани от входа може да видите кошнички, където са оставени предимно шалове. Сега виждам тук, че са оставени поли, защото на такова свято място не е хубаво да се влиза гологлав или с оголени части на тялото. Иначе градината между двете църкви, старата и новата, е китна и раззеленена и много добре поддържана.
Местните хора обичат да наричат Дивотинския манастир царски, защото тук много често обичал да идва цар Фердинанд и да отсяда. Дивотинският манастир се казва Света Троица и е български мъжки действащ православен манастир, който е със статут на паметник на културата. Манастирът е основан през 10 век, после е разрушен от турците и възстановен през 1875. Живописно местенце е това, макар че не оцелих най-точния момент. За да го посетя, тук сега тече ремонт. Иначе мястото е много красиво, има 2 църкви, има и язмо, много близо е до Банкя, идва се по асфалтов път. Напълно възможно, ако имате колело и решите да дойдете до тук, да дойдете с колелото. Аз лично предпочитам по-трудни и по-далечни маршрути, но ако нямате много време, това е идеален повод да дойдете до Дивотинския манастир, когато обаче свърши ремонт. Много от вас вероятно са виждали този символ с тези знаци и са се питали какво означават те. Исус Христос са тези, които се виждат отгоре, а долу означава победа над греха, смъртта и дявола. Ето, котката яде домат, Найро не ще даде домат. Не, виж какво. Яде краставица. Само моето куче ли? Виж кой доматчето си го изяде. Така, освен, че не яде всичко, че повръща често и че е много нападателен срещу всички хора, които смятат, че идват да ми кажат нещо, това куче обикновенно ходи с мен на ръце. Той е точно като дете, иска да го нося. По някое време се уморихме и седнахме да хапнем, обаче вижте какво видяхме. Хоп! Жесток кадър. Колко души сте? Колко животни сте? Добре, стигнах и до горска пътека. Да свърши асфалта и от манастира нагоре се върви по ето такава пътечка. Сега, мога да ви кажа да забравите всичко, което ви казах до този момент за разочароващия асфалтов път, който води до Дивотинския манастир. Спокойно, има и друга пътека, разбира се, аз не съм я знаела и затова мрънках предварително. Това е горска, много хубава пътека с невероятна гледка. Ето, може и на Бали да отидем, край Банкя. Пътека, която води до квартал Михайлово, впрочем. Квартал Михайлово, където си оставих колата и се връщаме сега. Аз няма да тръгна към квартал Михайлово, защото според мен това не е път. Не знам какво ще направя след малко, ще ви кажа. Нито съм го измислила, нито ми е ясно на къде да тръгна. Сега ще видим.